Запиши това. Запиши какво виждаш. Напиши го с големи печатни букви, за да може да се чете в движение. Това видение, послание свидетелство за това, което предстои. То с нетърпение очаква да се сбъдне. И не лъже. Ако се струва, че се бави, чакай. Той е на път да дойде. Ще дойде в точния момент. Погледни този човек, надут от самомнение. Той е пълен със себе си, но душата му е празна. Но човекът, който е в правилни взаимоотношения с Бог, който му вярва непократимо и лоялно, е напълно жив. Истински жив. Пророка Авакум, 2 глава, от 1 до 4 стих. Revision MSK 07 12 2008 година. Нощна стража.